Кур за ДПС. Това е човешка история, бе. А този звук. Дали има. Какво искаше да кажеш? Дали има на овой бели свет по-юбаво девойче. Ветрове! Джитбол. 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 Кажи и ти. Джитбол започна. Колко, защо да говориш винаги така? Здравейте! Здравейте, приятели! Батона якото, че може да говори по-дълго, бе. Дядо Трифунче ще е там, той е голям сладур и обича младите девойки. На здраве, приятели! Седморката на Блейк. Грешка. Джена, Star Wars. телепорти. Междузвездни войни. Междузвездна война, междузвездни много войни. смях. Което си изберете. Губа си мисълта по няколко пъти на изречение. Ако глътнеш малко хели, ще си загубиш те само мисълта ми и гласа. Аз съм човекът глас. Аз искам да спечеля Евровизия. Човекът гъс. Кажи нещо. Полигенова обичам. Македонско девойче. Китка шарена, во градина расело, дар подарено. Дали има овой бели свет, по-юбаво девойче от Македонче. Евровизия е твоя, но детската. Какво друго, секторфа? Какво друго? Кажи ми Изненадващо. всичко. Кажи цялата истина. Цялата истина. Искаме всичко да чуем сега. Everybody and I very live together in perfect harmony. Не говорим за Харман ли? Само Ел Джексън, който играеше Мастер Уиндо. Само скоба в скоба. А ти говориш за този филм? Да. Тази сага. Добре. Аз се сещам веднага за Хали Бери. Както казваше Фънки, започва още един ден, в който аз няма да спя с Хали Бери. Да, това е нещо, което ти си... Нищо не разбираш ти.